А, акула. Б, бизон. В, вълк. Г, гущер. Д, динозавър. Е, елен. Ж, жираф. З, заек. И, игуана. Й, йети. К, крава. Л, лъв. М, магаре. Н, носорог. О, охлюв. П, прасе. Р, риба. С, слон. Т, таралеж. У, Ф, фламинго. Х, хамстер. Ц, цирк. Ч, чайка. Ш, шимпанзе. Щ, щурец. Ъгъл. Р малък. Ю, юрдечка. Я, ягуар.